Здравейте, аз съм Анкер, аз съм Стоян Златомира и заедно искаме на бързо да ви поговорили за няколко нови технологии, които се налагат последната година, последните няколко години, които ние намираме адски интересни и за това решихме да направим нещо и да ви покажем какво сме направили. Те са Google Polymer, което е нова библиотека за веб приложения, разработва се от Google. Дори тази година на Google I.O. я обявиха по-официално. Все още не е production ready, както се казва, но е... може да се използва в явни приложения, апдейтва се горе-долу през 2-3 седмици. Какво представлява Google Polymer? Това е начин да разработваме веб-приложения, използвайки обектно-ориентирано програмиране. Значи то не е точно обектно-ориентирано, но ни позволява да капсулираме елементите си, приложенията си в модули, които са много подобни на обектите в Java или в C++. Значи двете технологии са част от HTML5 стандарта, като Polymer се базира на следните 4 стандарта, къстъм елементи. Това ни позволява да си дефинираме собствени HTML елементи в web-приложението. Shadow DOM. По този начин скриваме JavaScript-а си, който е специфичен за функционалността на нашия елемент, така че да не се вижда от останалите части в приложението. HTML import. Да импортваме елементи и темплиите. Това е сайта на Polymer, polymerproject.org. Значи самия сайт също е разработен на Polymer. И тук има пример как се ползва. Значи в случая има полимерски елемент, който се казва Google Map. И линкваме го чрез по този начин и го използваме по този начин в нашата апликация. Това ни позволява да капсулираме много сложен код в къстъм елемент, така да се каже, да му дефинираме интерфейси, да му дефинираме логика, която е специфична за този елемент и не се вижда от останалата част на приложението, което е един от недостатъците на JavaScript и HTML. Това е за Polymer. Другата много интересна технология е WebRTC. Значи доскоро единственият начин да правим мултимедия в браузъра беше чрез плагини или custom step extension-и, като Flash, като Java плети, като ActiveX контроли и така нататък, които, нали, недостатъците са ясни. Затова в HTML5 новия стандарт се опитват да адресират този проблем чрез WebRTC, който ни позволява да направим точно тези неща, мултимедия, видео, чат, аудио, данни, директно в браузъра, без да е необходимо да инсталираме каквито и да е допълнителни плагини или екстеншени. Не знам колко от вас са чували за WebRTC. Значи не много. Нали, налага се като технология. Проблема и в Polymer, и в WebRTC-то е, че няма широка поддръжка от всичките браузър вендори. Ние работим с Chrome, Firefox и Opera частично, Microsoft и Apple тотално са се... Не е ясно дали са се отказали, но абсолютно никакъв съпорт няма нито в Safari. Да, обаче функциите за WebRTC ги няма. Така че... А за Polymer няма ли някакъв бекъп с някакъв JavaScript? Има полифили,
за браузерите, където нямат поддръжка или имат частична поддръжка, но нали, полифила не е толкова добър, колкото native имплементацията. Така че работи се, много активно се разработват и двете технологии, така че единственото неизвестно е кога Microsoft и Apple ще се включат и ще ги имплементират. За WebRTC, на webrtc.org може да прочетете. Има също много добър проект, който се хоства в Google Code, LibJingle, където може да въведете WebRTC функционалност в iOS или Android приложение, това, което сме направили ние всъщност. Тримата заедно, това е нашия проект, RingRTC представлява Web Management за телефона, обаждания, SMS и адресбук през браузъра. Работи с Android в момента и позволява да редактираме контактите си, да стартираме обаждания, да получаваме нотификации за обаждания, за SMS и така нататък. Интерфейса го пренаписахме изцяло на Polymer. Като интересното е, ако дойде тук, цялото приложение, това е доста сложно приложение, е редуцирано до този елемент RingRTC App. Той включва цялата функционалност. Аудио и видео кодове поддържате и какъв кодек поддържате на аудиото и на видеото? Ако? Ами това са кодиците, които се поддържат в WebRTC. Кои бяха точно, не съм сигурен, трябва да го погледна, но това са стандартни кодици, които са вградени в WebRTC в браузера. Ние като разработчици нямаме влияние върху това нещо. Нали, има някои API, с които можеш да избираш или предпочиташ, но не е директно, имаш директен контрол. Това е приложението. Сега Златомира и Стилен ще ви направят кратка демонстрация. Здравейте, Златомир. Аз съм Стилен Атанасов. И така, сега ще ви демонстрираме ще получим в момента двете устройства са вързани. Имаме включен Android, който е вързан с нашия браузър. И този телефон тук ще получи обаждане. Това обаждане е с нашата имплементирана връзка, нали, ще изведе нали, кой се обажда. Както се вижда, че има някакви падинг пишета. Може да вдигнеш? Да, вдигна. И? Да, тук имаме различни опции, нали, като мога да включа лаут спикъра и всичко става, нали, на момента. Обаче това са функции на телефона. Да, това са функции на телефона, просто браузъра и телефона са вързани с нали, с тази технология, която сега обясняхме. А можеш ли през... Да, точно WebSocket ли е това долу? Да. През компютъра можеш ли да говориш? През компютъра не, ти си говориш пак през телефона. Просто управляваш. Да, управляваш си телефона, браузър. Може ли въпрос? Както на други си нататък на Google? Нали знаете, че за iOS 8 и 9, 10, 10, 5 виж? За Андроид го няма. Решили, че е добра технология. А те са въпрямени от вас. Да, може и така да се казва. Вижте го направили преди. Да, значи те обичат от вас нормално. Точно така. Добре.
Както курса на гетката концепцията за видеокурса в нас. Защото ти го прави на 3 години преди тях, нали? Аз ти казах, че ти го продавам. Аз ти звънна. Не, няма функция за... Значи просто в Android на хендълването на... Дали на... Това минава през оператора, не през оператора. Това минава през оператора. Аз искам да, нали, да обясня, че когато си включил call waiting-а и ти имаш възможност, когато някой ти звъни и получиш друго обаждане, нали, имаш нотификация за това нещо, а самия phone app, който е писан за Android, нали, който телефона работи през него, няма такава опция. Просто са скритите функции, маскираните. А тук съм в разговор, нали, мога да изпрати SMS, на който си решавам. По принцип ми е введен номера и сега ще изпратя един SMS. А има ли някакъв API, през който, примерно, ако си вързал 3-4 телефона, можеш да си чекаш преди SMS или други нещо? Не, от телефона се плати. Не, от друг сайт към този, за твой телефон. Публичен API. Това би било хубаво. Ами... В момента не е точно. Много важно тук е, че браузър и телефона са свързани с FTC Data канал, така че информацията винаги е криптирана и не минава през никакъв сервер, така че сигурността също. И ще демонстрирам просто, нали, че като съм отбавен, мога да си изпратя SMS, което е много удобно, нали, ако решите с телефона да го правите, е малко по-шлъзно. Да, запазва се и в телефона, точно в базата, където са ти всички SMS-ите. Имаме си история, нали, което всичко си става в реално време. В момента, в който се получи, нали, новото обаждане, сега ще го затворя и веднага ще излезе, нали, последното обаждане. Ето, нали, с тази технология до първо става. Това е себе си от колегата. Браво!